да се разберете. Показвам ви единствения светъл и чист човек около нас. Единствения, който не иска да бъде щастлив на всяка цена. И единствения, който иска да ни каже, че да си щастлив на всяка цена е основният грех, в който живеем. Бай добри! На колко си години? На 96. На 96? Ага. Как се казваш? Добри. Бай добри? Ба, добри. Какво правиш ти? Какво правиш? Когато бях погърнивал с земледелие. Земледелие? Сега вие, а тук, а 7-8 години или 10 ли, а занимавам с мир от хората, глава пари и чрез тия пари изграда манастири. Първо възстановявам черкови манастири. Възстановяваш черкови и манастири? Черкови манастири, тук мога ти ги показвам, а това вода. Пари си събрал, знаеш ли? Да. Колко пари си събрал? Я събрах, ама я съм ги дал вече по манастирите. И не знаеш? Тега не знам. На ден по колко пари събираш? На ден? Тега не събирам, тега нема. По-рано имате много народ и дава, събирах по 300 лева съм събирал на ден. Ама тега нема. За себе си оставяш ли си нещо? За мен дават хората. Ама за себе си харчиш ли от тия пари? Нещо оставяш ли си за тебе? За мен не оставам нищо, аз имам пенсия и Бог ми дава леп, дава. Я век не ми донатат леп, като видят там, че милости хора, да. Ми донатат леп. Донасят ти леп, да. Има ли хора, които не те харесват? Има ли хора, които казват, че правиш глупости? Не ретват материя, дека не обичат Бог, той материя ретват тук. Те не те харесват. Има ли други като тебе? Други като тебе има ли? Не. Не знам. Не знам. Това как го наричаш? Милостиня или просия? Какво е това, което правиш? Моето е милостина. Милостиня? Милостина, не е просия, милостиня. Къде спиш? Къде спиш? А тук. Къде е тук? На земята ли? На земята. На земята спиш? На земята. А като си в София, къде спиш там? Не това, като вечер се дождам тук, чекува, я имам работа тук. А, вечер се прибираш тук? Ага. Телевизор, имаш ли телевизор? Пия дявола, не приемам те. Телевизията от дявола ли е? От дявола. От дявола? Милите, вечниците, всичко е дявола, всичко е лъжи. От човеките, всичко е дявола. Без Бога, всичко е дявола. Къде е дявола? Покажи ми къде е дявола. Дявола ли е в главите? Ние сме го приели. В главите? Ага. Бай добри! Ти в рая ли ще бъдеш? В рая ли си? Е, ще видим, Бог те казва, като ти умра. Както и да прилег. Той се казва, че тук ще живеем. Кой иска, той е милостив Бог. Милостив? Кой си признава грешката, той ще му прости. Па кой не иска, кой ще не е разбрал. Дявола, ако го така пана, не мога. Кой е най-големият грех? Най-големият грех. Най-големият грех. Какъв им кой? Има тия са 7 смъртни грехове. Не лъжи, не крадни, не предубодействай,
Ама кой от тех е най-големия? Нашия грех. Кой е нашия най-голем грех? Е, прелюбодейството е, мислят, е най-големото, че унищожава и семейството, и всичкото. Страх ли те от смъртта? От смъртта ма не е страх. Защо не те е страх от смъртта? Защо? Защо? Не съм сигурен, не съм грешен, ама мале е страх, като ти щумал, нали? И видя, че тук не е убаво. И ако ма дигне Бог, ма дигне това. Не съм тук радостен много от тебе. Не си тук радостен? Да, да. Кажи как живеят хората? Как живеят хората днеска? Не живеят хубаво. Не живеят хубаво. Кажи ми само последно. Господ ще се смили ли над нас? Ще? Ще. Та смирям, а тия дечата смиряват. А тия дечата не смиряват пред него, нема да смири. Сидят с дяволът. Пред това дека ги води. В голямата книга пише, че Господ избира винаги най-неподходящите хора за делата си. Затова може би и аз съм на това място. И искам да кажа, хората, които ходят по моловете, са молци. Хората, които празнуваха Коледа, за да се напускат и да се натряскат, са идиоти. Хората, които пускат стотинка в чашката на дядо Добри, са добри хора, но не е достатъчно. Дядо Добри е последният безсребърник на това географско място, където всички говорят за пари и за стандарт на живот. Той е най-големият дарител на катедралата у нас, Александър Невски, и на още няколко манастира. Дядо Добри, не може се спори, е наистина прекрасен, чист и светъл. Но е обречен на самота. Последният жив християнин, който си спомня какво точно беше християнството. Спомнете си и вие, само опитайте да си спомните. Утре Бай Добри от Байлово ще изчезне. Все някой ще трябва обаче да върши това, което Бай Добри правеше най-добре. А то беше просто да не е като другите. Да не е като всички нас.